yes, 1, 2, 3. Don't talk, drop to your knees, and I'll show you what the f*** I mean. Hey little lady, don't you say maybe, you and I can leave right now, Let's get naked, shake your money maker, baby I'ma show you how. Baby let's get naughty, shake your body. Hey little lady, don't you say maybe, you and I can leave right now, Let's get naked, shake your money maker, baby I'ma show you how to. It's as easy as 1, 2, 3. I'll touch you if you touch me. Neko me stelo, obaće od nekada i ne viđam od kada ište dolazim. Trebam kam tebe nekada da te tegam. Nije treba, atakuvame sa jedno. Sad като тръгне клипчето и тия работи, помпаш спейс колко можеш. Добре. Да бе, видехте, я съм към тебе. Тука има хиро отзад. Аре него да го пребиме. Ама не, не, десно, десно, десно има хора. Него това, това иде към това видерио. Сега че го плунах. Нема, нема, помпай спейс, помпай. I make hits, not the public. I tell the DJs what to play. Understand? Ladies and gentlemen, the most incredible chase in Spain. Идото... Душан, дук. Ево, ево го прибил. Айде, айде, тя му море. Да, внимай, внимай, внимай. Тук, вата, с един пуш да е максимум ти надо. Трябва да имаме притава дори дека там, брат. Не, умирай! Имат бос тука некъде. Готово, бе, знаме. Бос е от другата страна. Да, пушаме да го взимаме, да. Там е и дуко, имат и дуко. А така, дигай ми рейнджи, дигай ми рейнджи, копара, дигай. Тук го фрали с... Дори река една убих тука. Убих един тука през прозорец. Дай по прозорец. Оу, бегай назад, назад, назад. Внимай. Много. Теп е готова, се чуваш ти малко. И ела на... Оу, тук е комната на глата. Ти да си пази от този спот, бе. Къде си? Еме! Внимавай пред нас, много. Отзад ще една другаде, казал дека, казал дека. Еги, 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 там. Горе на другия етаж. Боски имат нека, ето внимавай. Беги, беги от там, много са. Може да ме дължим екинуто? Не, не, мога да не те хваща нещо по някаква причина. Иначе да го спамим постоянно около тебе, а и на кулдаун в момента. Тук бос, бате, е закачил това вход. Герой има некъде, зад нас, зад нас, ева тук, ева тук, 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 тук. Къде го фрали, бе, брат, бе? А, умре го толкова. Не, не знаеш, че не мога ми правиш джадж ми бай май сайс, нали не знаеш? Йо, йо, спрово, долу, долу, тук е долу. Внимавай. Това нали ти кил не изобщо от това, не? Беги, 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 беги. What if they come in a different door? Peekaboo! Oh! See how they like a little awesome, awesome. Ooh, did you guys have a rally? Beggy, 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 beggy,
Ne mi ufa na trpa, stiri se malo. He's a good kid. I have a dream. It starts in the desert. You cling to life. You find others, friends. You wander the dry, dirty streets of civilization. In the ancient halls of the testing stations, you find answers. You seek the secrets of the ever-shifting sands. Spice. You do all of these things in my dream, sleeper. I am terrified of what happens when you awaken.